Добър вечер, това са новините на телевизия Черно море. Аз съм Емил Дамянов. Агенция Пътна инфраструктура предупреждава за повишено внимание заради поледици. От агенцията призовават шофьорите да тръгват на път с автомобили, подготвени за зимни условия. С понижението на температурите и силният северен вятър, както и заради преваляванията от сняг, се увеличават и предпоставките за поледици, изобщиха от Агенция Пътна инфраструктура. От агенцията призовават шофьорите да тръгват на път с автомобили, подготвени за зимни условия, да карат със скорост съобразена с пътните условия и да не предприемат рискови изпреварвания и маневри. За повишаване безопасността на движение е възможно затваряне на определени участъци за обработване на настилките с химически вещества и инертни материали. Гражданите и транспортните фирми могат да получават информация за актуалната пътна обстановка в страната на интернет страницата на Агенция Пътна инфраструктура api.bg, както и по всяко време на делонощието на телефон 0700 130 20 в агенцията. Според експерти, Плъхове са донесли африканската чума в свине комплекса в Шуменско. По домашните свине нямат други огнища на болестта, но по дивите свине има случаи от централното и североисточното горско предприятие. Една от причините за африканската чума в свине комплекса в Шуменско може да са плъхове, които са преминали през металните ограждения, смята председателят на Българската агенция по безопасност на храните професор Паскал Желясков. Всичките близо 24 000 прасета в свинефермата в село Никола Козлево ще бъдат умъртвени. По думите на Желясков ще бъдат дадени каквито трябва обещетения и компенсации. По домашните свине няма други огнища на болестта, но по дивите свине има случаи от Централното и Североизточното горско предприятие. Мобилни полицейски екипи продължават работа в малки и отдалечени населени места в Варненска област. Сформираните мобилни екипи за посещение в населени места без постоянно полицейско присъствие с участието на служители от отделите криминална, економическа, охранителна полиция и районните управления. Мобилните полицейски екипи от областната дирекция на Министерството на вътрешните работи във Варна ще продължат по график през януари да посещават малки и отдалечени места в региона, съобщават от прес на МВР. Срещите с граждани са в изпълнение на плана за противодействие на конвенционалната престъпност и въведената от ръководството на областната дирекция на МВР във варна организация, целяща по-активно присъствие на полицейски служители в малките населени места в областта, с формираните мобилни екипи, с участието на служителите от отделите криминална полиция, економическа полиция, охранителна полиция и районните управления. По време на срещите могат да бъдат поставени актуални проблеми и да бъдат подавани сигнали за престъпления или различни нарушения. В началото на годината посещенията започват на 7 януари. Срещи по график ще има в населените места в Вълчидол, Аврен, Провадия, Аксаково, Дългопол, Долничифлик и Ветрино. Цените на основните храни скочиха с над 8% за две седмици. Това показват данните на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Вижте подробностите. През последните две седмици храните, които се търгуват на Едро, скочиха с над 8 на 100, показват данните на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Цената на оранжерийните домати в началото на годината се понижи с 3,5% до 2 лева и 22 за килограм, а цената на оранжерийните краставици се увеличи с близо 3 на 100 до 2 лева и 45 стотинки за килограм. Картофите поскъпват с 1,4% и се продават по 70 стотинки за килограм. Пакет, че краве масло от 125 грама се продава по 2 лева и 23 300 стотинки за килограм. Пилешкото замразено месо поевтинява с 0,7 на 100 и се търгува по малко над 4 лева за килограм на едро в края на седмицата. Цената на захарта е лев и 26 стотинки за килограм. Брашното тип 500 поскъпва с малко над 1% до 95 стотинки за килограм. Цената на ориза се понижава с 1% до 1 лев и 92 стотинки за килограм. Яйцата се продават средно по 21 стотинки за брой. И тази година Варна ще отбележи богоявление, подобаващо утре на 6 януари. Във връзка с честването на празника и на 172 години от рождението на Христо Ботев, ще бъде преустановено движението по някои от главните пътни артерии в града. Вижте. И тази година Варна ще отбележи подобаващо 6 януари благоявление Йорданов ден. Програмата и тази година ще започне в 8 часа и 30 минути сутринта с литургия в катедралният храм. Светооспение Успение благородично. От 10 часа на площад Свети Свети Кирил и Методий пред катедралата ще се проведе военен ритуал благославяне на частите и техните бойни знамена. В 10 часа и 30 минути ще се тръгне на шествие през площад Независимост, булевард Княз Борис I, площад Антон Новак, на входа на морската градина до паметника на Христо Ботев на алеята на Възрожденците, където в 10 часа и 50 минути ще бъде отслужен военен ритуал с полагане на венци и цветя по повод 172 години от рождението на революционера. Последната спирка е първа буна на Варненския плаш, където от 11 часа и 30 минути ще започне Великият богоявленски водосвет и хвърляне на Христовия кръст в Леден води. По повод честването на Богоявление и 172 години от рождението на Христо Ботев от 9 часа и 30 минути до приключване на мероприятието ще бъде преустановено движението на булевард Мария Луиза в частта от площад Свети Свети Кирил и Методий до кръстовището с улица Шипка, булевард Владислав Варненчик в отсечката от кръстовището с булевард Саборни до площад Свети Свети Кирил и Методий, булевард Христо Ботев от кръстовището с улица Кракра -Кра, до кръстовището с улица Бачо Киро. Ограничението не се отнася за автомобилите на градския транспорт. Към международните новини, долната камера на парламента в Испания отхвърли кандидатурата на Педро Санчес за министър председател Санчес, който е генерален секретар на Испанската социалистическа работническа партия, в момента временно изпълнява длъжността премьер. Това е първото гласуване на кандидатурата му. Следват още новини от света. 23 души загинаха след извършен въздушен удар по военно училище в района на рибийския град Триполи. Освен това стана известно, че в резултат на нападението са ранени и десетки хора. Бомбардираното военно училище се намира в район, който се контролира от правителството. Неговият противник Маршал Хафтар обяви поредна военна кампания срещу Триполи. Антивоенни митинги се проведоха в градове в САЩ на фона на убийството на иранския генерал Касем Сюлеймани, предадоха световните агенции. В Вашингтон стотици хора взеха участие в демонстрацията пред Белия дом. От американските власти се изискваше да изоставят всякакъв вид военни действия, както и санкции срещу Иран, обявиха протестиращите. Посолството на САЩ в Багдад отново е подложено на обстрел. Ракета се взриви в силно укрепената зелена зона в иракската столица, съобщи телевизия Ал-Арабия. Според източници от иранските сили за сигурност, в зелената зона са паднали два минометни снаряда. Всички пътища към сградата на посолството на САЩ са блокирани. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. След минути започват спортните новини. Спокойна вечер.